Здравейте, аз съм Шарох Хекс и както виждате днес играем GTA 5 синглплеер и... Станало ви е интересно какво ще правя в днешния клип, понеже сте видяли някакво странно заглавие и някаква странна картинка за корица на клипа. Ами, понеже опитах се да сглобя едно нещо, което обаче не тръгна и... Не съм доволен, че не тръгна, исках да тръгне, но какво да се прави? Та, днес ще обединя две неща. А именно, вие сте видяли Optimus Prime от Transformers и другото нещо, той да кара скейтборд. Ами тези двете неща са отделни, но аз просто реших да ги обединя в един клип. Така, в момента съм Spider-Man, но за секунди това може да се промени, след като си избера малкият Optimus Prime. Ето така, чата да изключим Спайдърмена. И както виждате, в момента съм един робот, направен от гуми и желязо. Това, което исках аз да покажа, е истинският Optimus Prime, който се трансформира от бус. Не бус, а... Тир. Да, тир в... такова, в робот. Проблема беше, че скрипта не работи и трансформацията не ставаше. Което не знам на какво се дължи, направих всичко възможно. Затова и вчера нямаше клип. Исках да го кача вчера, но просто нещото не стана и затова измислих това нещо. Другото, което имаме, е големият Optimus Prime, който обаче все тая дали съм с него или не. Защото камерата така или иначе е някаква... Аз не знам къде е сложена. Някъде на майната си. А всъщност това ми е главата, добре. Аз си мислих, че не ми е главата. Но... Чакайте. Няма как да гледам отдалеч, което е проблем. Аз съм някакъв гигант, който... Дори не вижда къде ходи. Уау! Добре. Ще е интересно, ако използвам скейтборда сега, дали ще бъде огромен? Я да видим. Не. Добре. Така, да се върнем в малкия. Защото в големия не е толкова интересно. И да извадим нашият скейтборд. Да видим само дали ще го държа в ръката. Да, точно така. Ето ни с скейтборд. Така. Той се активира с J и ако искате да го карате, цъкате K. И опаля. Optimus Prime на скейтборд. Така. Сега да се засилим. Това реално е колело, ако чувате. Уху! Аз съм ебата пича. Гай. Нещо не ми се получи. Освен това може и да клякате. Вау, такава машина да клекне. Оу, ея. Ей, малко не ми се получи. Ааа, паднах. А това ще стане наистина, ако аз карам скейтборд. Така че по-добре да не се качвам на такова чудо, че ще умра и няма да има клипове. Така, потегляме. Освен това, като цъкате shift, виждате как той се засилва. Така, засилваме се, засилваме се, засилваме се. Уху, е, не успях да скоча добре. И паднах от рампата. Фак. Добре. Махаме скейтборда. Optimus Prime малко ще скочи високо. Активирах Spider-Man мода. Хубаво е, когато мога да си комбинирам такива модове. Искам да се кача на оная трава там и да направя някакъв трик. Не му знам името. Ей, не се получи тук скока. И тук не се получи. Добре, искам да се върна. Трябва по-рано да скачам. Просто не мога да преценя така, защото той е с забавяне, ако не виждате. И... Опа! Добре, това се получи. Но тук не успях да скача и отново паднах в това нещо. Така, чайца. Да разкараме. Не, не, стой! Аз го подкарах без искам. Добре, докато в ръцете ми моля да летя. Не, но мога да скоча на високо. Оу! Паяжината се активира. Проблем! Ей, сега ще се качим горе. Оп, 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 оп. Така. Махаме го. Подкарваме и... Каз до дупка. Този път няма да скачам на това. Ето, тук искам да се засиля. И, опа. И, почти го направих. Просто съм малко некадърен и не се получи. Така, освен това на плажа има друг скейт парк,
който искам да видя, защото не съм го... Оу! Така. Често казано, май има повече неща от другият. Или на мен така ми се струва. Така, време да караме! Уху! Чайца, ще моля да направя някой трикче. Леле, ама той аз изхвърчах от... А, от рампата. Здрасти, брато. Чайца. Ще се качим по... Той е тъглярския начин. Засилвай се. И ще успея да скача тука. Не. Пребих се. Фак. Ставай бе, робот. Добре, качвам се по стълбите. Вадя и потеглям. Давай, сили. Сега обаче не искам да скачаш отвън. Все едно му казах, скочи отвън. Чай са. Моля се засили от тук да се хвърля вътре. Вау! I'm goddamn pro. Леле мале. Тотален инвалид със скейтборда съм. Съжалявам, но не съм от професионалистите. Тук малко целунах пода. О, минавам в другото измерение. О! Това ми хареса. Добре. Това беше добро. Вау. Я сега видим дали ще мога да се върнем. Бум. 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 О, по тръбата. О! О! Леле мале. Трябва да се засиля обаче. Леле! Как се познах само? Добре. Я, е тук има преграда. Дайте да се засилим. Силваме. Чакай, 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 чакай. Стига си хвърчал. Силваме. Ех, то герой ми се умори. Оу, yeah! Направи го. Добре. Умори се, но аз пък ще приключвам до тук и се надявам тези два мода да са ви харесали. Реално едното е, едното е текстура, другото си е вече скрипт, така че надявам се двете да са ви харесали и начинът по който ги комбинирах, защото само скейтборда нямаше да бъде толкова интересен, а пък така с това роботче е много по-яко. Надявам се път да ви хареса, ако искате още подобни, харесате този клип, оставете при коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме видите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и в ричага. Бай-бай!